Всички сме съгласни, че децата са съкровище, че те са надежда. Всички казват това, но защо децата не винаги са приоритет номер едно за нас? Всички църкви, всички служители, всички ние се нуждаем да се фокусираме върху децата и да подготвим нашето следващо поколение. 75% от църквите са като круизен кораб. Те просто се радват на себе си. Не ги е грижа за нищо извън църквата. Достатъчно е да дадат дарение, да присъстват на службите и да се радват на църковния живот. Ние трябва да трансформираме църквата от круизен кораб в боен кораб. В круизният кораб само няколко човека работят, а повечето хора се оплакват. В бойния кораб никой не се оплаква. Всички работят. Те служат с една цел – да спечелят войната. Библията ни напомня, че ние сме в духовна битка. Ние имаме враг, който винаги атакува църквата. Ето защо имаме нужда от военна нагласа. Ние трябва да защитаваме християнските църкви и нашите деца. Преди исляма да дойде, преди секуларизма да дойде, преди материализма да дойде, като цунами. Прозорецът 4.14 е много важен период от време в живота, когато в хората се формира тяхната личност, мироглед, ценностна система, приоритети, всичко. Ето защо Прозорецът 4.14 е важен и задължителен за достигане на следващото поколение. Децата са ключа за промяна на обществото, общността и нацията. Те оформят света на следващото поколение.